Ало? Здравейте, обаждам се от Фотосинтезис. Искам да ви кажа, че пратката ви е на лице. Може да заповядате в магазина да си я получите. Става въпрос за Рони Нес. Добре, мерси, дочуване. Ето тук имам Ронин S, DJI Ronin S. Чаках го изключително много време и сега съм изключително хайпнат, че най-накрая е тук, мога да го отворя и след това ще го пробвам даже в клипа. Нека продължаваме. Така. Първо. Не така. Добре. Отварям го така. Бум. Добре. Мятам кутията натам. Вече нямам нужда от кутията. Между другото, изключително твърда кейса. Всички ревюта и анбоксинги, които гледах, са някакви като очаквах да е най-мекото нещо. Така, тук отгоре си има заключващ механизъм, който в момента отваряме. Готови ли сте, хора? Ronin S. Първото нещо е кейс. Като този кейс има всички неща, които ми трябва, доколкото знам. Всички неща, които се завинтват и така нататък са тук. После ще го погледна него. Оставам го тук за сега, както си беше. Power Brick. Манфрото плочка, която реално не е баш манфрото, защото може да фитва върху триподи, обаче... Знаете ли какво? Всичката тази информация относно кое какво прави, ще ви я разкажа в ревюто, което ще излезе най-вероятно след месец-два, нещо такова. Първото нещо, което усещам и докосвам, е този изключително готин трипод, защото когато направих, когато ползвах Zion-а, пак тръгнах да се обяснявам, вадя actual grip-а, мога ли да го извадя? Свича май. Добре, извадих го. Добре, имаме ето това. Ооо! Бой! Толкова яко усещане. Вече усещам нещото, с което ще снимам следващите години. Защото това не е камера, за да я сменям на всеки няколко месеца. Но няма значение, преминаваме към actual gimbal-а. Нещото, което чаках от толкова много време, а именно Ronin S най-накрая. Така, сега искам да го заключа, да така е. Така, къде е заключалката? Ето я. Заключваме. И ето го, actual gimbal, пичове. Бе, тук е вързан. Това сега го махам. Нещо, което много ме изкефи и заради което си взех, е, че задния мотор е по-надолу. Рано когато държа гимбала ето така, екрана е ето там и аз не мога да виждам нищо. А така, вече мога да си гледам екрана. Ползвал съм Moza Air и там беше доста тегаво. Вадим и плочката. И ето тук вече трябва да си извадя самото винче. Ела си, пичовете, дали са ми три. В момента ще махна камерата отгоре, която ме снима и ще я сложа върху Ронина. Окей. Сами кажи, че няма батерия. Да, точно така, няма батерия. Включихме го.
Еми добре, пичове, чакаме малко да се зареди Ронина. В момента е 10.38. Ще се върна малко по-късно, когато Ронина е зареден. И до тога, ето ни отново след час и 10 минути. И нека да го стартираме. Аз балансирах гимбала малко по-добре, отколкото го направих в клипа. Са, не съм про, ще се науча. Ще го оставя се зарежа след малко. И така. О! Magic! В момента, като задържа тригъра, хоп, не мърда хич на никъде. Така наляво надясно, като се върта с гимбала и той се върти. Ух! Какво случва? Ааа, сега няма мързане. Това е толкова готин слайдер. Ще има много легавене с този гимбал. Като цяло, хора, това беше от клипа. Надявам се да ви е харесал. И очаквайте Real World Test, когато излезе ревюто, ще бъде мега якото, защото вече ще съм си разсъкал гимбала и ще мога да си кажа наистина мнението за него, защото, ако трябва да съм честен, изключително много зор беше докато дойде. Наистина, изключително много зор беше докато дойде. Чаках го изключително много време и се обяснявам твърде много, клипа стана 20 минути. Тук долу може да видите моя инстаграм, който е danael.d.iliev. Също така втори ми инстаграм, който е dancingv.bts, където качвам behind the scenes и before after. Още не съм качвал behind the scenes, но скоро ще почва да качвам behind the scenes. И така. Също така, ако искате да си купите Ронинес, може да го направите от Фотосинтезис на цена от 1465 лева. Аз бях Дан, ви бяхте моите приятели, моите хора, които ми гледахте. Абонирайте се, разте клипа и чао! И климатика работеше през цялото време. Чак сега го осъзнах. Все там.